Здравейте! Казвам се Борислав Бориславов и днес ще ви покажа връх Вихрен и как се стига до там. Нашата разходка започва от хижа Вихрен, както беше и за Къмсинаница, но този път пътеката няма особени отбивки, нито забележителности. Също така е доста по-кратка, но за сметка на това пък е доста стръмна. Общо взето е вертикално изкачване само нагоре. Връх Вихрен е висок 2914 метра, най-високият е в Пирин и е вторият по височина в България след връх Мусала. За изкачването на Вихрен има доста маршрути. Най-лесният е от хижа Вихрен през местността Кабата, откъдето ние ще минеме. Той е и най-краткият. Най-опасният е през Джамджиевия тръп, а най атрактивният е през Кончето. А около върха има доста забележителности, като Байкушевата мура, двата циркуса, казаните, а отсреща на съвсем близо е връх Тодорк. Разбира се, има още много неща, но няма да губиме време. Още повече, че в тези облаци няма как и да ви ги покажа. Въпреки, че във видеото за Синаница обясних как се стига до хижа Вихрен, сега пак ще повторя за тези, които не са го гледали. От първата станция на лифта има път, който води нагоре към планината. Трябва да тръгнете по него, като за улеснение на доста места има и табелки. Разбира се, има я и в навигацията, изписана на кирилица хижа Вихрен. Кара се в посока към ски пистите. Ето така изглежда, когато сте там но тях ги подминаваме, защото има още няколко километра. След ето този мост, отляво има един малък паркинг, той се намира малко преди хижа Бандерица. Запомнете го този паркинг, защото може да се окаже последното място, където може да паркирате. Има и ето този знак, който забранява влизането нагоре след 9 часа. През лятото тук стоят и полицаи и не дава да се минава нагоре защото има толкова много коли, че няма къде да се спре въобще. В миналото видео видяхте, че края на септември все още има много коли. Ето тук в дясно е мястото, където миналия път паркирахме. Този път бяхме там в средата на октомври и е доста по-спокойно. А сега се пренасяме на хижата, за да тръгнем по маршрута. Този път няма да ви показвам всички табелки, за да не ви губя времето а самото опътване ще е по-скоро, да знаете какво ви очаква, защото пътеката няма особени разклонения. За малко над 3,5 км. трябва да се изкачите 950 метра нагоре, като най-стръмните изкачвания са в началото и в края. Ходи се предимно по камъни, като последното изкачване към самия връх, почвата е доста ронлива и съпарзаря. Както вече казах, доста бързо се набира височина в началото, като в случая се ходи до този сипей, но все пак по камъни. А от среща през цялото време ще виждаме връх Тодорка. А ето тук, под тази път на Магла се намира Банско, но за съжаление, докато се кача по-нависоко, Маглата вече се беше разсеяла. Ето тук не сме се отдалечили много от хижата, но сме доста над нея и се вижда, че наклонът е доста сериозен. А тези камъни не ни помагат особено. След около 500 метра се пресичи реката, която в случая е само поточе, а не след дълго е и отбивката за към казана. Натам не съм ходил, не знам колко е далече. Ето я и хижата за последно преди да се скрие, като до тук сме минали около километър и сме си изкачили 220 метра нагоре. Като след малко става малко по-поносимо. Но все пак и тук има стръмни участъци. Тук намерихме едно от малкото места с сянка и е време за почивка, че съвсем оплезихме езиците. Кучето не е мое, на една група е, която ходеха с моето темпо. Понеже много ми харесва, съм го снимал доста и ще го видите и по-нагоре. А ето ни отново на пътеката. Тук много стръмни участъци се редуват с малко по-полегати. Сега ще видите един скален участък, който е доста стръмен. Трябва да запомните след него, че трябва да се оглеждате за маркировката, защото оттъпканата част ходи освен към връх Вихрен и към един извор на реката. Не, че ще се загубите, просто може да се наложи да походите малко повече. В момента виждате местност Кабата. Тук искам да обърна внимание на няколко неща. Първото и най-важното е, че пътеката тук минава малко като бумеранг, за да се качим ето там горе. Второто е, че тук се образува езеро, което обаче пресъхва много бързо. А третото е, че стадото, което виждате, се пази от куче. То по принцип е отдалече, но все пак си е каракачанка. Тук сме малко над стадото, а нагоре се вижда, че е доста стръм. Ето ни и най-горе а от другата страна на кабата се вижда Влахинския циркус и голямо Влахинско езеро. От тук до подножието на върха е равен участък. Това е участъкът за размисъл, защото доста от туристите точно тук размишляват да се качвам или да слизам. От подножието на върха до горе има 1 км разстояние и точно 300 метра нагоре. Тук трябва с повишено внимание да ходите, защото видях поне трима човека да се хлъзват и да падат. А от тук вече се вижда и пирамидата на върха. Вече се усеща, че сме доста на високо, даже има и пресен сняг, с който да си играем. Сега ще ви покажа каква е гледката отгоре без дрон, но от към кончето имаше много облаци и не се виждаше нищо. Това е от мен за сега. Чао! И приятная расходка.